Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmekte yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç sorulamadan. Sen aklın sendin, ben yorgunum. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Geçiyor perde, perde. Duydum artık bana müsaade. Özel özel damat da geline gelsin bu güzel şarkımız. Yine gözümüz yükseklerde. Hayat geçiyor perde, perde. Duydum artık bana müsaade. Nerede ablam, nerede? Dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde. Hayat geçiyor perde, perde. Duydum artık bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Güzel bir alkış alalım, gelin de güven lütfen. Alkışlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yaşa Şaban Usta. Efendim. Klasik nerede bir canım? Klasik hadi be. Saat gidiyor, oynayalım azıcık, biraz coşalım canım. Aynı güzel, en yeni oynaması gelsin senin. Şehzade Sultan gelsin benim güzel kardeşim. Specialno za Kristika Prvojame, specialno. Haydi işte.
сега специално продължаваме за Късина. За най-мощния специално. И така 10 удара. Още 10 удара. Айде Къси! И също за 10 и за Бога да продължаваме специално. 20 точки. Айде Чърно. Yes! Няма вече ограничене, вече ограничене, няма вече стоп. Без прекъсване, айде продължава напред. Айде парламент. Специално за Кръстика продължаваме за Кръстичката специално! Айде ми яме! Яша! Черната гайда продължава за гостите от Нюрнберг. Специално за гостите от Нюрнберг. Айде продължава черната гайда на Коля Фофо. Айде Порше! Айде Нюрнберг! Еша, еша! Сате Кръстик, Петърчо. Хайде Кръстик! Фокус, фокус, Герзингер и Мегвейчи! Хайде, мамо, теда! Еша! Оси! Sanki Sibel Can Big Dünya yaptığımda dinlere destan İki gelin aldım Sanki Sibel Can Aseda Sayan Yan yana can cana da kan kana Aynı benziyor Sibel Can'a Yan yana can cana da kan kana Aynı benziyor
Ebru Güneş'e. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım baba. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım baba. Sinan Canan Tarkan'a gelsin. Sırna dinlere destan. Bir gelin aldım da sankisi delçan. Bir gün yapsın da dinlere destan. Bir gelin aldım da sankisi delçan. Yan yana can cana da kan kana. Aynı benziyor Sibel Can'a. Yan yana can cana da kan kana. Aynı benziyor Tarkan'a. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım baba. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım baba. Bravo. Какво следва сега, Сабине? Кръвдък и загадаш. Еркезът Пърсигерене, оригинално, официално, ще посрещне малото семейство и техните кръсници. Да. Кумове, аз бих искал да ви представя хората, които тази вечер ще дадат всичко от себе си, за да се забавлявате на Макс и за да поддържат доброто настроение тази вечер. Оркестърът, уважаеми дами и господа, оркестърът, който години наред се задържа като лидер, като номер едно в този бранш. Имаше приливи и отливи в годините. Имаше такива, които ги напуснаха и такива, които дойдоха те първа. Но те, уважаеми дами и господа, успяха да се задържат винаги на върха. Това са невероятните и неповторимите. Вашата гордост, Омуртаг, оркестър Парламент. Искам да чуя бурни аплодисменти за тях. Хората, които запаметяват всичко тази вечер и записват, това са, уважаеми дами и господа, едни момчета, които се обединиха. Стефан ТВ и Алдин ТВ станаха SATV и тази вечер записват всички спомени за вас. Една черна гайда е тук, не безизвестната черна гайда, уникалната черна гайда, Диан Душков, черната гайда, пуши цигари, да зарежда. И естествено, уважаеми дами и господа, никога, Джано, малко по-тихо, защото е много специален момент, никога не бих пропуснал да представя, признал съм го. Аз му казвам така, кралят на парсата, културният рекетьор, Мамут, Сватко и Мамут, аплодисменти за него. Само докато си... Само докато му се чуе гласа и пристигат 50 точки. Така че, дами и господа, тази вечер тук в Мюнхен ще бъде една уникална, незабравима сватба на нашите младоженци и на техните кумове. Само след минутки ще направим официално и ритуалът за вас и за малото семейство. Очаквайте!
Само ботикичко. Жано, уважаеми дами и господа, ще помоля, бъдете така добри, за да се погрижите за децата. Дансингът да бъде свободен. Децата, моля, да отидат при родителите си, или най-лесно е родителите да се погрижат за децата. Повтарям, дами и господа, още веднъж, моля да се погрижиме за децата. Değerli misafirler, lütfen çocukları toplayalım. Bırak dedik adı bri, sıkıp bir gosti de privereme de çata. Zıda može da stane edin hubav, krasiv, podreden ritual po posreştane to malo semejstvo. Momičte, zastanete tuk v redicata, napravete na hubava dolga redica da posreşneme malo semejstvo i tehnite kumove. Годината е 2022. Мястото е Мюнхен, Германия. Събитието е сватбеното тържество на Севда и Осман. Уважаеми дами и господа, сега е моментът да се изправим на крак с бурни аплодисменти и усмивка да посрещнем младото семейство и техните кумове. Мендълсон. Не чувам аплодисментите, Мюнхен? Тук ли сте? По-силни аплодисменти за младото семейство. Точно така. Посрещаме ги на крак с усмивка и с бурни аплодисменти. Пляскайте, дами и господа, пляскайте силно за малото семейство! Мали малко. Скъпи младоженци, искате повече аплодисменти ли? Точно това искат, дами и господа, повече аплодисменти, за да ги видим тук тази вечер на 14 април 2022 година. На тяхното единствено, незабравимо и неповторимо сватбено тържество. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, за мен е изключително удоволствие, чест и радост да ви посрещна официално на вашето приказно сватбено тържество. Както виждате, скъпи младоженци, пред вас има три ленти, които
в никакъв случай не са препятствия. Това са символи, съдържащи искрените пожелания на вашите роднини и приятели. Бялата лента, скъпи мадоженци, символизира всичко чисто в човешките отношения. Както знаете, една бяла дреха човек може да облече веднъж, лесно се цапа. Това прави белият цвят неповторимо красив. Символ на хубавата булченска рокля. Под аплодисментите на всички гости, преминете под бялата лента. Пред вас, скъпи мадоженци, е червената лента. Тя е ярка, тя е красива, като любовта. Онова чувство, което споделяте днес и ние всички тази вечер, които сме се събрали да празнуваме вашето сватбено тържество, ви пожелаваме от сърце да запазите любовта ярка и силна, като тази червена лента. Преминете и под червената лента. Вашите аплодисменти, дами и господа, не ги чувам. Мюнхен, Омуртаг, тук ли сте? За нашето младо семейство, защото в този момент пред тях стои синята лента. А синият цвят, скъпи мадоженци, символизира мира. Много мир и сговор да има във вашето семейство. Синият цвят е цветът на небето. Нека над вас небето да е безоблачно. И ако все пак има облаци, което е нормално, те да бъдат плодоносни. Преминете и под синята лента. Сега, уважаеми дами и господа, преди да продължиме със следващите ритуали, е време да поставим естествено и брачните пръстени на малото семейство. Пръстените, които никога през живота си не бива да ги свалят, цял живот да ги носят и когато са далече един от друг, да ги поглеждат и да се сещат за себе си. Заповядайте! Пръстените са поставени на Дюин Саймият да се пада честа да отреже лентичката между двата пръстена. Айде, Рейхан, заповядай, приятелю. Аплодисменти! Сега, Сурайга, може нещо народно, тракийско, да усетиме споменът за България. Питата, Аскерарка Дашъп, Хейджан Нанма, Сакинал Рейханам. Уважаеми дами и господа, Аллах. Сега е време нашите горди, щастливи майки, майките на малото семейство, жените, които са ги родили, жените, които са ги отгледали и възпитали. И днес, дами и господа, са толкова щастливи, че с думи не могат да опишат как се чувстват, защото цял живот са милеели и чакали за този прекрасен миг. Първо искам да поканя майката на мадоженица, нашата Дюнса Ебика, с пълни очи, с сълзи от радост, да посрещне своите деца с хляб и мед, за да им е сладък живота и от сладост да не се отърват. Расна, расна, порасна, Осман, майко. До вчера, ей, толкова малък мълчуган беше. Целуваше ожулените му лакте и колене, и с целувка ги лекуваше. А днеска го виж, голям и хубав мъж е станал. От тебе иска да се отдели, свой дом иска да създаде, свое огнище иска да запали. Гълъб иде, мамле, гълъбица си води. Месец иде, девица си води. Сини демале, снаха ти довежда. За него е булка за смяна, а за тебе е нова отмяна. Дами и господа, благодарим на майката на мадоженеца. Сега е време, разбира се,
да поканиме и гордата и щастлива майка на нашата прекрасна Вулка. Искам да чуя аплодисменти и за нея, разбира се. Бурни аплодисменти за нея. Първия залък отива към нейния зет, който от днес нататък е нейн син. Браво! Браво, браво! Благодарим на майките. Дин Шайби. Аскерар Кадашъм, вземи сега шампанското, приятелю, и гръмни шампанското на твоите деца, отвори го. О, тук съм, значи, изненадан приятно, уважаеми дами и господа. Нашето младо семейство, имайки предвид, че две години не можехме да осъществяваме сватбени тържества, и през тези две години, за тяхна радост, за радост на техните родители, се роди този малък принц, който се казва Рейхан, кръстен на дядо си, разбира се. Аплодисменти за малкия Рейхан. Той в момента не знае какво се случва, но след години ще гледа видеото и ще каже: и аз съм присъствал на сватбата на баща ми и майка ми. Малко отворете така, Рейхан Алая. Внимателно гръмни шампанското, да видиш как ще се справим сега. Претеснен е Рейхан. Развълнуване, защото най-после след дълго очаквано време е свидетел на сватбата на своите деца. Да видим как ще справиш. Абсолютно професионално! Браво! Налей, тате, на твоите деца, налей на техните кумове от пенливото вино. И така, скъпи младоженци, уважаеми кумове, желая ви да имате много такива красиви и щастливи поводи в живота, да ви се налага да гърмите много бутилки шампанско. Но задължително, всяка година, на 14 април, да се събирате цялото семейство, да гърмите една бутилка шампанско и да се сещате за този прекрасен миг. На здраве, изпийте шампанското до дъно и бъдете много щастливи. На здраве, скъпи младоженци, на здраве, уважаеми кумове! Сега, точно така, младоженец, хората казват, не се мъчи, хората казват, че до дъно трябва да се изпие, защото колкото капки останат в чашките, толкова горчиви дни ще има. Само забележете какво правят там и господа. Докато каза горчиви дни, изпиха цялото съдържание в чашите. Дайте чашите сега на баща си. Колеги, малко по-тихо. Колеги, тъй като хората казват, че щупеното носи щастие, ние ще спазим тази традиция и ще хвърлите чашите през рамо съвсем внимателно. Дами и господа, внимавайте с децата. Няма да гледате назад, младоженец. Съвсем лекичко. Съвсем внимателно на три. Готови ли сте? Раз, два, три. Няма да гледате назад, няма да гледате... Аз поглеждам заедно с Сати Ви и да ви кажа, мадоженец, много са парченцата. А хората знаеш ли какво казват? Колкото са парченцата, толкова да бъдат и хлапенцата във вашия дом. Сега всички ние очакваме вашата много топла, много искрена, пълна с любов. Целувка! Горчиво, скъпи мадоженци! Сега! Нелдо, Олмада! Не, значи не можаха да запаметят Сат и Ви, така че повторение на горчивото искаме оригинално хубаво горчиво. Хайде да видим! Горчиво, горчиво, горчиво! Браво! Сега, елате тук насам, до мене, обърнете се така към вашите гости, защото по принцип сега е момента за първия сватбен танц, колеги. Обаче, тъй като моят приятел Рейхан Аскерар Кадашъм Медюин Сайби има една изненада хем за малото семейство, хем за всички вас, уважаеми дами и господа. Една изненада, която е уникална.
притежава един глас, който е неповторим. И висок, и нисък. Дами и господа, специално за малото семейство и за всички вас тази вечер тук е моят приятел Джош Кун. Аплодисменти! Посрещаме Джош Кун. Айде, Джоши! Силни аплодисменти за Джош Кун! Я съм Джош Кун! Авто са баба на сега! Авторо! Джош Кун, добре дошъл, приятелю, Ожгар Вишен. Добре заварил. Това, дами и господа, е с прекрасната изненада от Рейхан към своите деца и към всички вас. Хайде, Джош Кун, сахне се нин кадаше. Би доверен бъкам, Джош Кун. Алка ще опнам на живота, защо да ми взе живота? Адера! Аман, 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 аман. На здраве! И за малки река много специално! Деде си ли радън, да? Айде за малки прик много специално! Кону комшу херкес буйрсун алая. Айде нека всички гости нека да заповедат на дансинга. Айде парламе! Let's go! Гостите от Холандия, от Нюрнберг. Много специално продължаваме. Хайде, Мустафа, хайде!
Барбари, Холандия са най-силните, да знаеш. Продължаваме лично и категорично и за нейния съпруг специално с най-новата талава Джунка, Джунка, Рака, Ту-ту-ту-ту Джунка, Джунка, Рака, Ту-ту-ту-ту Джунка, Джунка, Рака, Ту-ту-ту-ту Джунка, Джунка, айде, декелена, очо шиги намел Айде, декелена, очо шиги специално и за фамилия Султанови Севджан специално Хайде, декелена Сади Амана Хайде, декелена Можно жиги на ве Семействата си нека да заповядат на дансинга. Бидинарка на Штару, Везелите свадо на Раки Елсин. Парите, парите! Парата от Дудово!
много специално, Жанон Венемяни, автомат Компа Калаш. Рекансват барина поздравява Сурай, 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 Сурай и дава 100 евро, 100 точки за музика. Ръцете горе, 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 ръцете горе, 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 парите горе, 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 ръцете горе, горе, горе. Девети номер по бич оркестра. Бизим дамара гирени, бизим дамара. Ага! Топланен, топланен! Уштин келен! До-до-до-до-до-до! О! Arkadaşlarınız, всичките приятели на младоженеца, нека да заповядат на дансинга. Айде, всичките приятели. Я чуй, тоски чек, давай, давай, ты си шефе, шефе, дай шефе, шефе. И за гостите от Нюбек специално. От всичките приятели на младоженеца, нека да заповядат на дансинга. Айде, приятелите! Айде! Всичките приятели на младоженеца, лично и категорично, и най-вече за нашия брат. А
Айде, хисни, айде! Айде, омортак, ръки-таки-так! Новия стил, новия стил. От Еренги най-вече от Рехан, специално за всички гости, за приятелите. Хайде, Мичо. И нека продължаваме само за Рейхан и за всички приятели на Шарейхан. И чека новия стил към Асурба. Шоу, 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 шоу на Шарейхан. Има стоп, има стоп. Айде, Кабазурна! Кабазурна! Я Шарейха! Шоу! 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 Я Шарейха, я Шар! И за жената Шпаркаса! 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 Я Шарейха! Айде, продължаваме от името на Рейхан за всички! И най-вече за... Касиерката Малуц за Шпаркаса! Шоу! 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 Шиди! Кана! Келе Романе! Шоу! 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 Бе само за Кръстника и за Принца! Бе само за Кръстника и за Принца продължава! И чека! Кабазурна! Шоу! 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 Фамилия Султана! Сто точки от Кръстика, поздравявам моето семейство! И семейството на Рейхан! Яша Рейхан! Шоу! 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 И Тристан! Кама! Кене Романе! O Rotterdam'da gördük ipi, onun için verelim paralar. Aa, demin verdi, şimdi gene verdi. Yok bir şey. Onda para çok! Hey, sen herifi soydun mu? Düşmanlardan yok! Show, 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 show! Akana, gele Romare! Gele Cavale! Show, show! За най-красивата булка. За двете булки на Рейхан. 25 декември пак прави сватба. Същия оркестър, със същите екстри. Айде продължавай, гъчека! Шоу, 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 шоу. Акара, келей, Ромале! Келей, Чамале! За двете свайки, специално продължава Шпаркаса до нас, нас касаво. Арбайца. Дойче Бак, Шпаркаса, Дойче Бак! Шоу, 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 шиди! А кана Келе Романе! Келе, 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 Келе! Ако може ти до черната гайда, един оригинален кючек за свайките, омурташка девятка, пакес, пакес. Кючека вечна дружба. Вечна дружба за свайките. Ела на сам Когу. Борше. Айде, бакала. Ясен.
за трите слайки, за трите слайки. И сега викам горчиво за слотовете. Горчиво! Горчиво! Браво! Слушайте сам, че! Видимо ким се верме, ба? Айде, гадам! За най-бързия джип продължаваме 5000 кубика! За най-бързия за мустамата! Шоу! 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 Я да вода сам! Яша, яша! Шоу! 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 Сега ще попробвам! Ига, бе само за серкан продължаваме! С най-модерната брада! Яша Серка! Yeah! 20 точки! Ела сега да те пробвам тебе! Айда! И тега, специално за Юсей продължаваме! Само за Исей Плейбоя! Айде, Руска! Шоу! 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 Thank you very much! Merci beaucoup, спасибо! Я пойму. С най-бързата луди! Кой е с най-бързата луди? 50 точки за охестера! Шоу! Шоу! Ано! Шоу! Шоу! Айде, бакала! Пет само за Сани Кутра продължава и ги чека! Бери ги, качвай! Продължава! Соло! И така много специално! Лично от името на оркестра и от моето име поздравяваме Сирена Мамут, парламент за Тунчен специално! Шоу! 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 Браво! Дължим чок лерме! Добре, добре! Чок лерме, Тунчен! И за мусито много специално за Сирена Вино! Айде, продължаваме! И за Айча! Шоу! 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 Я Сайчан! А, дире! Thank you very much! Данки шут, шут, я шаму си! И така, специално за Люмберг продължаваме, специално за Мерчан, за Плейбоя! Айде, продължава ги чека! Ферхам! С сребърния часовник, с Марковия! Айде, Кайри Чъжикар, само Кенри, айде, бакало! Много специално, продължаваме за кафата специално! Айде, Любен! А, Холандия! И така, специално за Яшко Холандия, човека Чичко Тревичко, за най-мощия и 50 точки за оркестъра и поздравява семейството на мъставата от Нюрнберг! Айде, продължаваме, Яшко! Шоу! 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 И тега, мисловата поздравлява Яшко! Специално за Ескосата! Ескоса! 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 Яша, яша! Чок, яша! Айде, Яшко! Гаджик срам! Бериджи сени срам! Айде, Яшко! Яша! Шоу! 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 И така!
Холандия, Яшко, човека, Чичко, Тривичко, дава 50 точки и поздравява всички немци! Айде, Германия! Я са изди! Я са немцо! Ша! Базарчик, онлара да гелчек сыра, чансик, пейн, чозик вар. Иди га! Иди га, специално! Специално за Яшар! А, где? От Холандия! Доверен чозик вар! За човека без конкуренция! Айде! Чичко, Тревичко! Айде, оркестра, Талава! Айде, Талава! Ише! Специално продължаваме за боса, лично и категорично. Аз няма да говоря, той ще говоря, аз ще пея. Специално за Юсу продължаваме! Айде, Касел! 10 точки! 20 точки! 50 точки! 70 точки! Още 30 остарака! До 100 още 30! За Яшко! Айде, Касел! Сушу Качелева, айде, Аванто! Я са Кадир, я са! Я сама Юсу. Я сама Юсу. О, Бенимо! Кисе я верме, Бенимо! Сене ме мислили, или роке били, кальби ми тек са Бенимо! Оркестър Потопичко, Рейхан поздравлява всички негови колеги от Пазарджик. Доктор Хофман, шефката, къде е вашата шефка? И шефа. Айде, доктор Хофман! Айде, Кадурчо, айде. Айде, доктор Хофман! Фирма доктор Хофман! Ибрахим Топичин Гелси! Гелвесин, гелвесин, фирма Хофман, гири гелвесин. Şeytan görsün, ölsen de zarama gelmesin. Gelmesin, gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün, ölsen de zarama gelmesin. Sen de doktor korkma ya, geri gel. Haydi Pazarcı, haydi Kadirço. Gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin izini de şeytan görsün. Görsen mezarıma gelmesin. Gelmesin, gelmesin, bir daha geri gelmesin. Gitsin izini de şeytan görsün. Görsen mezarıma gelmesin. Amma ba ba ba, bir gözü da duruyan. Ra, ra ba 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 ra, ra ba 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 ra. Специално продължаваме за фамилия Султанвар.
най-хубавите кебапчета, най-хубавите хръщения са 20 точки. Ра-па-па-па-па, 50 точки. Кого? Сидиписе. Сидиписе. 100 точки, 100 точки, 100 точки. Па-па-па-па-па, Никола Зима Антулиян. Ра-па-па-па-па-па, ра-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па, Мишу Джиго Зиниян. Ра-па-па-па-па-па, ра-па-па-па-па-па. Артане си, ти тане си, Сегио Пир тане си, Гюзелле ли, Чирвене, Айро Гомор тане си. Веселите! Юсупа Гасена, Гилси! Юсупа Гасена! Касел! Касел! Юсуп! Юсуп! Чоктари Гасен! Юсуп! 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 Чоктари Гасен! Юсуп! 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 Гюзель Бабанарын Бабасы! Яша! Юсуп! Юсуп! Güzel babamadır İtate, itate Mambo, mambo İtate, itate Çiveyim ise mambo İtate, itate Mambo, mambo Ey mambo speciano За гостите от Пазарджик лично и категорично продължим. Айде Пазарджик шампионите! Седи ми алда! Аха, аха! Беди ми алда! Аха, аха! Düşmanların canlandı. Aha, aha. Dünimi yaptı. Aha, aha. Size para çok. Çok, çok. Düşmanlarda yok. Yok, yok. Size para çok. Çok, çok. Düşmanlarda yok. Yok, yok, yok. Randika, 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 randika. Randika, randika. Ay kelev. Randika, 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 okeler. Eller oynasın, eller, diller kaynasın, diller. Eller oynasın, eller, diller kaynasın, diller. Yaşa, yaşa! Много специално. Продължаваме за фамилия Кутра и свой категорично за номер 1. Яшай се! Яшай се! Специално, специално, соло, соло. За Балкизе. Най-бързия микробус. За Сали и за Балкизе. Много специално за най-новата бойка. Най-мощния. И дано 50 точки за музиката. За фамилия Кутра. Шоу, шоу, я, шоу, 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 я за Кутра. За кого продължаваме? За Кутрата много специално. Фамилия Кутра! Най-новата булка. Шоу, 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 фамилия Кутра! 20 точки! 40 точки! Шоу! Няма да плаща си! Шоу! Няма да играй си! Айде, Жано! И тега, специално за и за и след продължаваме и за Айвас. Айде, Айвас, Яша! Яша, Яша!
20 точки за оркестъра Прести, Прести! Айде, Иксър, айде го пива! Яша, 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 яша! И така, за всички момчета продължаваме и кричи, кашим се! Да живееме сега, че няма за кога. Да играеме сега, че няма за кога. Салки и лична! И за Искен Бобутка много специално! Айде, бакала! Güzene bak güzene Ragada Rududu Anasının kuzusu Ragada Rududu Güzene bak güzene Ragada Rududu Ayşe'nin kuzusu Yaşa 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 Ayşe За дъщерята на нашия Ватко специално, за Мерликата, за принцесата много специално, Омари Чияке, Пица Саке! Гюнце неба, гюнце не, Рагата, Рудуду, а на съдън тузо су! Рагата, Рудуду, гюнце неба, гюнце не, Рагата, Рудуду, Мирджан, продължаваме! Кичека, пуза мене! Ох, Мари! Айде, бакало! Айде, бакало! Despacito, rap, tu me te quede, suarte quede. Ahora salo vaqueri, voy a hacer ese especial no Holandia. Y llega, orquesta Kovice de Vettino Mer. Sí, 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 sí. E che il dolma caiva così, di con la cova scaralosi. Dei, dei, matti da dei, me curde che vendi da iori. Dei, dei, matti da dei, me curde che vendi da loro. E raga, pensiamo a cercata. За касиерката на фирмата! Яша, яша! Тук от права тик-ток, ми дойде идея, песен да направя, жужу да си пе, всички по-моняка, полута да иде, мива жужу, цял ден ще си пе. Всички по-мутяха,
olsaydı. Girmer bizde. Düşmanlarla yarışırız. Balaço, balaço. Son sekteye yarışırız. Bize değil çok çok. İki gözlerimizle çekemeye çok çok. Arka çocuğumuz var. Havamız çok varla bizde. Şehret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Bizde, her şey bizde, sizde ne var? Aynı sayıda. Sağ olun, sağ olun, var olun, birden yarım beni kabulü. Sağ olasınız, size sağ olasınız. Bravo, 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 bravo. Süper. Hey. Благодарим всички танцуващи, благодарим. Командва семейството. До сега кой командваше? Младоженец се казва гордо аз. Така ли е? Или той си мисли, че той командва, ма в крайна сметка всичко е в ръцете на жените, нали така? Сега обаче, символично този ритуал ще покаже, дами и господа, от сега нататъка кой ще командва. Само за момент ще ви помоля да застанете гръб с гръб. Застанете гръб с гръб. Само за сега. Никога повече в живота не го правете. Ела сега тука, с питката. Вземи майката да вземи питката. От тази страна застани. А така. Дигнете ръцете горе, хванете питата. Не бързайте, когато аз ви кажа на три. Няма да бързате. На три. Първо я хванете. Спокойно, спокойно, спокойно. Чакай. Раз, два, три. Я вдигнете горе високо парчетата. Сега, тъй като гледам, дами и господа, младоженеца отчупи по-голямото парче. Обаче, успокоявам булката, защо? Слушай, слушай. Който отчупи по-голямото парче, трябва да носи повече пари вкъщи. Така че той нека да си командва, но да носи пари. Но в крайна сметка, всички знаем, обществена тайна, не е ли така, Рейхан? Че в крайна сметка жените са ценители, пазители и крепители на едно семейство. Така ли е? Хайде едно горчиво за мама и тати тогава. Ето той доказва, че винаги неговата съпруга разпределя нещата така както трябва. Мъжка жена, казва моя приятел Рейхан за своята съпруга. Така че, скъпи мъдоженци, мой съвет към вас е да ръководите заедно вашето семейство. Да взимате решенията заедно, сплотено и единно и да се обичате много. Така ще успеете много, както виж, мама и тати ви дават невероятен пример. Кът баща си да бъдеш. Сега, кът сме почнали с ритуалите, искаш ли да хвърлим букета? Готова ли си? Къде е букета на булката? Ела насам сега. Ела насам. Къде е нашата прекрасна булка тук? Така, генчлери bekliyorum. Kızlar, çocuklar, özellikle utangaç çocuklar. Dün sahibin selamı var. Hadi gelin bakalım çocuklar, buyurun. Ne umajeni momiçeta i ne ženeni momçeta. Očakvam ги тук на dansinga. Заповядайте, момчета, тук зад булката. Заповядайте. А кандидат булки няма ли? Кандидат булки. Ето ги пристигат. Ето ги. Идвайте, момичета. Само че под 15 години да няма, моля ви се. Минимума е колко? 16 да кажем, нали те? 14. Не ги показваш, бе, браво, изглеждаш 18. Така ли? Демек? 14 години нагоре. Тъй ще кажа. Олдо. Йопма. Така, застанете, момичета, застанете, момчета. Има ли още кандидат булки? Има, нали? Сещу ще се занят. Те момчета там, женени ли са? Двамата не тракомахат. Чожуклар, и чуде. Евли ми? Олдо, си взе чат ми урзо за ман. Отурно, отурно, друзи, ерде. Кызлар, кызлар, нерде, чожуклар?
Хайде, момичета и момчета, чек ин мейн, Гелин. Моето момче, ти на колко години си? На колко години си ти? Ачеше на сенсе. Омбир, отурана на Янна Чабък, Еркенсен, Еркенчок сара. Вързо при мама и тати. Така, последен опит за още момичета и момчета, викам. А така му става, ади му става, чекин ме му става. Варму йок му, Геншлер, йок. Танер gelsin Taner. Brasnar Taner. Haydi Taner. Neredesin Taner? Ayretten çağırırız seni bak. Hadi Taner. İdvali Taner. Няма да дойде. Добре. Mercan burada mı Mercan? Tamam. Значи имате 10 секунди, който дойде, дойде. Който не дойде, за следващата сватба да чака за следващия букет. Така. Децата не, децата, моля ви се, децата не. Децата не, децата да седнат по местата си. Готова ли си? Чужуклар, бъде гелим бираз, карышин, карышин, чок кенарда калдыныз. Karışın biraz, daha ileri gelin, çekinmeyin. Çocuklar da buraya gelsin. Açılın biraz kızlar siz. Тега. Аз ще имам една изненада за човекът, който фане букета. Ще има от мен изненада. Да видим. Зики, дай нещо динамично, приятелю. Дойде време нашата булка да хвърли своя букет. Готова ли си? Хвърляме го на три. Раз, два, три. Ръцете горе, момчете и момичета, ръцете горе. В очакване за букета. Децата, бързо при мама и тати. Бързо. Едно. Две. Три. Е, сега вече съм сигурен, че идва букета. Последен опит. Раз, два, три. Не се признава, казах децата да седнат по местата си. На колко години си ти? Къде си тръгнала на толкова години? А? Сядай на отуриерине, чабък. Още един път повтаряме, много нагоре не те хвърля, повече назад, така. Айде, още един опит. Децата, моля ви, децата, бягайте оттам. Момчета, много сте назад, бе, ко се криете там? Страх ви е да се ожените ли, ко? Едно, две, три. Раз, два. Готови! Три! Чакайте малко сега. Ела тук, ела. Ела да чуем как се казва бъдещата булка. Ти сериозен ли си да го обяви ли това? Чакай да чуем пак как се казва. Как се казва? Назар, дами и господа. Ела насам, Назар, по-смело. Аплодисменти за бъдещата булка, Назар! Обаче, Рейхан сега ми казва на уше, подсказва ми, че баща й не я дава... Под 50 000 евро! Под 50 000 евро не я дава, ти да видиш. Сега, обаче аз имам една изненада за Назар. На колко години си, Назар? 15. На 15. Добре, признаваме, добре. На твоята сватба, Назар, водещия демек аз, Сабин Асенов, ще бъда абсолютно безплатно. Дори и самолетните билети аз ще ги пъта. Обаче, има едно условие. Ако сватбата е след две седмици. Ако сватбата е след две седмици, абсолютно безплатен водещия. Хайде един хубав поздрав сега за всички кандидат булки и за всички кандидат младоженци.
Хайде музика, колеги! Хайде, само да веша! Хайде, ти чека китара! Разбира се, гордостта на Бърдак! Хайде, Бърдушай! 30 години! Си! 30 години! Иша! Иша! Парламент! Иша! Yes! Иша! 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 Всички момичета и момчета, кандидат Булки, сега, както разбрахте, вечерята се сервира, настанете се удобно. Аз искам да ви представя, уважаеми дами и господа, едно младо момче, което много бързо се развива, набира скорост, да се насладите на няколко инструментала от него, синът на Сурай, който вече така е доста на високо ниво. Лично мое мнение, сигурен съм, че вие сте съгласни с мене. Силни аплодисменти за Джано! Хайде, Джано, бирайки инструментал се някакви зарби, олега и сишите. Хайде, Джано! Thank you.
Hadi güzel alkışlar gelsin Canan'a kardeşime. Omurtak. Bizim geleceğimiz kardeşim benim şampiyon. Benim güzel kardeşim. Yakışıklım benim. Hadi benden de güzel bir şarkı gelsin bakalım. Koca çekin ilk oluyor üstüme. Miyi alayım arkadaş. Hadi bakalım gene güzel bir dolaş bakayım. Biraz aç bakalım beni acık. Biraz bakalım şöyle. Miyi alayım arkadaşımdan. Yaşa. Sağlık Gale. Hasret yoksun. Asisimin üstüne sıkan gibi gönlümü asret yoksun asretimin üstüne bastıkan sever gibi salastana gönlüme koca şekil yıkılıyor üstüme yollarını beklemekten yoruldum. Kalbi düşman gülüşün olmaz yüzlere yollarını beklemekten ateşini
Esnemekten yoruldum. Kalbi duşmalar, gülüşü dost yüzlere, yüzlere, yollarına beklemekten yoruldum. Kalbi duşmanım, gülüşü dost yüzlere, yüzlere, yollarına beklemekten yoruldum. Hey Mehmeto! Hasret, yoksul Allah, hasretinin üstüne bastık hançer gibi saplı gönlüme. Kolca şekil yıkılıyor üstüne, üstüne, yollarını bekle yanımda. Kalbi duşmanlar, gülüşü dağ yüzlere, yüzlere, yollarına beklemekten yoruldu. Vallahi alkışlar az geliyor, vallahi bak. Omurça! Evet, evet, sağ olun. Çok teşekkürler efendim. Evet, Yunus abinin güzel bir senamı var. Senamı var, Ahmet abi. Ahmet adam oradan kalksın biz. O da yaparımız bize bir kişi hakkı. Ahmet, Reyhan, bu Tatar'ın bir selamı vardı. Tatar. Bana deme bir şey. Topaç. Kusura bakma. Evet, Aldin TV, Stefan TV, najdobrite operatori na Evropa. Tatar, kardeşim alatlıyor. Kusura bakma Reyhan, Reyhan'a ver. 100 euro. Firmadan 100 euro. Mehmet'ten 100 euro. Sağ olun, var olun. Metin hoş geldin, Metin. Papaz, hoş geldin. Affedeceğiniz. Yemek yediniz bari yemek. Teşekkür ederiz. Evet, şimdi başka dakika almayacağız. Ahmet benim arkadaşım buyursun. İstek üzerine Kassel'den geldi. Bizim şampiyon Ahmet. Napi. Kandi kentut katar idos. Allah'ım.
Evet. Reyhan Bırçede ayrıca rica etti bir güzel parça. Armağan olsun bütün ailesine. Hastayım, biraz rahatsızım ama kusura bakmayın. Hani bir falş bir şey olursa Surayço. Bilemedi değil mi? Kimsin benim kadar sevemedi, sevemedi, sevemedi. Sevemedi. Aynen tembol şeyde gelsin, sağ olsun. Tamam Allah'ım, gitsen de resmin kaldı odan. Yok yok, istemem, istemem sen. Gitsen de resmin kaldı odan. Yok yok, istemem, istemem sen. Benim kadar sevemedi değil. Aşk sarhoşu nedensiz terk etti. Dönmem geriye, istemem seni. Hey, kıymetledim bilemedi değil. Kimse benim kadar sevemedi değil. Hasan koşulu nedensiz terk etti. Dönmem geriye, istemem seni. İstemem seni. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Takıdan sonra, reklamlardan sonra yine başlayacağız. Birkaç şarkı. Ağzına sağlık Ahmet. Vallahi bravo, vallahi. Bravo prijatelju, bravo, bravo, süpersin. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Şimdi değerli misafirler, pastamıza geçeceğiz. Gelin evine damat, lütfen yanıma gelsin. Zıplayat eskabima dujensi. Evet, pastamızı alalım. Değerli personelimiz, lütfen pastayı getirsin buraya. Pastaya güzel bir müzik gelsin. Haydi hocam. Personel, pastayı bekliyoruz lütfen.
Абе, турски не разбират ли тези хора? Как е на немски торта? На немски торта как е? Еве, паста и беклирус. А, Анна Длар. Разбаха, разбаха. Arkadaşlar iki pasta varmış. Bir düğün pastası, bir de çocuk pastası varmış. Onu da getirin lütfen. Daha varmış çocuk pastası. Onu da alalım lütfen şimdi beraber yesin. Gelinceye kadar bu pastayı kesebiliriz tabii. Uçağı alabilir miyiz? Kesmiyor mu? Neden kesmiyor? Keskinletmediniz onu demek. Oldu. Yapmamız lazım kesmesi için bıçağın biraz bakşiş koymamız lazım pasta öyle mi? Anladığım kadarıyla. Уважаеми дами и господа, за да реже ножа трябва по един комплимент от родителите, от братовчерите, по една пара на тортата да сложим. Дин сайби, нерде дин сайби? Аскер аркадашим Рейхан, нердесин? Reyhan gelsin, bir şeyler koysun bakalım pastaya, bıçak kesmezmiş. Koy bakalım bir şeyler Reyhan. Ha şöyle. Haydi Krasnika, gede Krasnika. Haydi Krasnik. Isım akraba buyursun, bir katkıda bulunsun bu bıçak meselesine. Брата на младоженица, заповядай и ти, приятелю. Заповядайте, благодарим. Още така. Това е един комплимент за персонала. Терли персонали мизе. Гузер вир. Жест. Evet, gördüğüm kadarıyla 1500 euro toplandı. Sağ olun, var olun, bravo. Yeterli mi 1500 euro? Tamam. Var mı yok mu da? Hadi 2000 euro olsun. Gördüğüm kadarıyla galiba. Bu kadar abi. Evet, bıçağı alıyoruz. Вземете ножа, скъпи младоженци, хванете го заедно.
и заедно нарежете вашата сватбена торта и по същия начин всичко в живота го правете заедно. Бъдете едно сплотено и щастливо семейство. Женци, да се опитате от вашата сватбена торта. Заповядайте. Има ли аплодисменти за малото семейство, дами и господа? Значи, в залата има над 500 човека, пляскате като за 20 човека. Я да ви чуя, бе, Мюнхен, Омъртак, а така. Те заслужават бурни аплодисменти, защото са изключително щастливи. Една прекрасна картинка виждаме тук пред нас. Цял живот така да им е сладък живота, колкото е сладка тази торта. Сладка ли е тортата, младоженец? Достатъчно сладка ли е? Да, ама аз си мисля, че може една идея да я подсладим още малко. Естествено, с една хубава целувка. Горчиво, скъпи младоженци! Хайде, горчиво! Браво! Evet, şimdi arkadaşlar, personelimiz bu pastayı alabiliriz. Diğer pastayı alalım. Çünkü уважаеми дами и господа, следващата торта е по случай 3 месечето на малкото им бебе, на малкия принц, на малкия Рейхан, на малкия Рейхан. Малкия Рейхан днес, на този ден, става на 3 месеца. Пожелаваме на малкото семейство, синът им, малкия Рейхан, да е жив и здрав, да порасне, да стане голям мъж, живот и здраве, да празнуваме неговото синетнини, абитуренски бал и дай Боже, иншалла, и сватбено тържество. Еве, попаста и да верелим. Шойде. Айде, дядо, бабо, застанете и вие до тях, защото този момент е прекрасен момент за вас. Гордейте се със здравето най-вече и със щастието и с успехите на малкия Рейхан. Браво, браво! Една прекрасна семейна картина, дами и господа! Hadi şimdi Reyhan, herkes tatsın bu torununun pastasından. Bravo. Hep böyle mutlu ol Reyhan, ailenle birlikte. Bütün hayat, mutluluklar ve sağlık dilerim. Asker arkadaşına da verdi pastadan. Bravo. Sağ olasın. Şimdi Kıvrımlı Orkestra. Bir şovumuz var değerli misafirler. Hemen o şov. Както виждате. Arap memleketinden gelmişler. Özel konuklarımız, davulcularımız,
Лека заръмъз с едни хубави и големи ветрила. Младоженците да застанат по средата. Младоженците по средата. Един арабски ритъм, момчета. Те ли ще свирят? Кой? Оркестър, арабски ритъм. Айде, момчета! Момчета, очакваме ли? Уатина саба лифтини, уанамия саба лифтини. Селамет, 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 я хабиби, селамет. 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 Уатина саба лифтини, я намия саба лифтини. Уатина саба лифтини, я намия саба лифтини. Младоженица пожелава до година кръстника да се зарадва с едно момче. От младоженица пожелание за кръстника едно момче. اكلم وساكلم حبيبي داري بس Oh,
tek sahibim o. Benim o, güzel mermem benim o. Söylemelisin, bilirken браво, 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 браво! Благодарим на гостите от арабските емирства. Живи и здрави, момчета и момичета. Етеркаро! Една снимка за спомен, елате всички. И момичетата с ветрилата, и арабите. Хайде, момчета, идвайте за една снимка. Хайде, сати ви, колеги. Стефан Тиви, Айдан Тиви. Една хубава снимка за спомен. Дигнете ветрилата горе, момичета. А така, ветрилата горе. Точно тъй. Азър ма, олда ма. Бирджик таги айсен, за всеки случай. Хайде, снимка още една. Ние, между другото, уважаеми дами и господа, се подготвяме за даряването. Хайде и малкия принц. Значи, мой приятел Рейхан каза на малката булка, чакаме близнаци. Близнаци иска. Тъй че, прети си сметката. Близнаци иска Дин Сайбията. Така, благодарим момчета и момичета, живи и здрави бъдете всички. Сега ще помоля да освободим дансинга напълно. Браво, браво, браво на даволжиите. Стоп, момчета, стоп, стига. Ей, ще ще вдели скапа му зима. Стига, момчета. Аше ли? Сабине? Да, Сурайга. Джошкун има една поръчка, само две минути, извинявам се. Добре. За приятелите на Зетя. Айде да направим, после почваме даряването. Хайде, Джошкун. Хайде. Да. За приятелите на Мадоженица ли е парчето? Да. Очакваме Мадоженица и неговите приятели на дансинга. Айде на Алая. Bana kanadı erdi ben gözleri kana değil mi ağlar beyler içilen kahveler kara değil mi sevdim sevdim diller gözleri kara değil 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 mi içinler kahverer kara değil mi sevdim seni Meta, rakata, meta, e nuovo
само. Със една на банда Летин Масало специално продължаваме. Яша, Леша, Яша! Преминаваме в Талава. Ова,
için. Aşkına gelsin Spesano. Zakader Momo Spesano, Zamerkan. Za Akseli Čuje kategorično. Za najmoštite prateli Čuje kategorično. Oj, kjeve. Prijatelji, özellikle sultanları yanına gideriz. Dişi ve kategorisi sosyal damatı bratya. Za sultani, za merca. Maşallah benela. Meşake kalizake. Maşallah benela. Meşake kalizake. İza aşamlarsa Tuğçen, Mogo Spesiano. Haydi Tuğçen. Makana cene ma haydi eka kene no. Susu kar cene ma da e haydi de kene eka hodo. Yaşa kader yaşa. За най-мощното GLN специално продължаваме с кучека. Апа, папа, до днес. До днес. За най-мощното GLN специално. HB! 5000. Колко? 5000. Рам! Ра-па-па-па-пам! Наше брат за Танер специално. Танер, Танер. Танер и Танер. Танер, Танер. Танер и Танер. Зенки, Танер. Зенки, Танер. Плейбой, Танер. Руслар, Танер. За двамата братя, специално Кандан Зеликне и Тикар Дашара, Кичека Петрич. И за Алито продължаваме. Айде, Петри! Айде, Чека! Шоу! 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 Яша, Чека, Яша! Чета, браво на всички танцуващи. Салом Варалон.
Dakikaya başlayacağız. Lütfen herkes yerine otursun.